Здравейте, аз съм Никол. Аз съм Алис. Ние сме от екипа на Baby Bamboo. Днес сме много развълнувани да ви покажем нашите персонализирани бамбукови прибори за хранене. Точно така, започваме с купичката. Нашата купичка е перфектна за закуска, десерти и дори свежи плодове. И знаете ли какво? Използваме я за игри, защото бамбукът е здрав и издържа на всичките ни забавления. Ето и лъжичката, направена специално за малките ни ръчички, лесна за хващане и яденето с нея е удоволствие. Може да се наслаждаваме на храната, защото е смек на крайник за най-малките бебета. А сега ви представям идеално проектираната начиника за всичките ни любими храни, от вкусни пасти до цветни салати. И най-хубавото е, че е бамбукова. Няма нищо по-добро да ядем от нещо устойчиво и екологично. Дойде и ред на нашата бамбукова чашка. Тази чашка е лека и удобна за хващане. Точно така, здрава, за да носите навсякъде с вас и да сте сигурни, че е безопасна за нас, децата. Всички тези невероятни продукти от Baby Bamboo са най-доброто, което може да намерите на пазара. Те са удобни, изключително красиви, уникален дизайн и това, което ни прави най-щастливи е, че името е гравирано върху тях. Изберете Baby Bamboo и не забравяйте да се грижим за планетата, е важно. Изберете красиви и екологични решения за вашите деца. С Baby Bamboo най-доброто!